Здравейте отново от Арена Ботевград. Предстои третия матч от днешния баскетболен маратон в ефира на Биланби Спорт ТВ между съставите на Локомотив София в бял спортен екип и тима на Микс в черни екипи. Среди на тази среща са Илиян Цветанов и Велислав Гатев, делегат на Българска федерация волейбол, баскетбол. Владимир Атанасов. Състава на Локомотив София с номер 1 звездата на тима Иван Тилев, 10 Атанас Даракчиев, 11 Михил Капитанов, 6 Даниел Запрянов, 12 Мартин Златков, 13 Асен Попов, номер 17 Ветарий Телчанов, номер 51 Минко Цветанов и 77 Радослав Колев, старши треньор Христо Геуров. Състава на Микс с номер 3 Денис Василев, 4 Диана Брашев, 8 Иван Илиев, 11 Валентина Накиев, 12 Александър Йонов, 21 Матей Митев, 23 Пламен Дончев, 32 Десислав Георгиев, 55 Радослав Боюклиев и 88 капитана Данаил Милев, старши треньор Емил Йонов. Всичко е готово за началото на тази трета среща. Доста известни имена чухте в състава на Локомотив София, има такива и в отбора на Микс. Локо София до момента заради пандемията е изиграло 5 двубоя, 4 успеха и само една загуба. С 9 точки отбора на Микс с 8 пункта след 2 успеха и 4 поражения. Така че поне от оглед на представянето до момента Локомотив София може да го вземем като фаворит на хартия. Пък вече ще видим какво ще покажат играчите на двата отбора. За тези от вас, които са пропуснали първите два мача от нашата програма днес, преди минути Хебър Пазарджик, един от лидерите в тази западна баскетболна група, 8-ми кръг, на която предстои Българска баскетболна лига. Хебър Пазарджик разгроми с 98 на 50 състава на Политехника. Преди това Славия отстъпи на Енигма с 66 на 82 точки. Да видим сега и стартовите петиции, които вече се поздравяват. С номер 11 колоритният Мишо Капитанов, който лятото отново в нашия ефир водеше отбора на Черноморец Бургас, където и помощник в момента на Илия Евтимов в ролята на плеймейкър. 42 годишният Михаил Капитанов започва с стартовата петиция с номер 11. 51 номер е Минко Цветанов. Останалите да видим кои са. Зад има в бяло с номер 1 Иван Тилев, естествено. 6-ти Даниел Запрянов. И остава да уточним последния от петицата. Този момент ето спечелена и първата топка. Тя е за Локомотив София. С номер 23 за състава на Микс колоритен е Пламен Дончев. Възможност сега за железничарите да открият резултата. Нарушение на номер 32. Това е Десислав Георгиев на 21 години срещу опитния Иван Тилев. Тилев пък е на 41 години, 205 см. Като доста масивен. Я ще има възможност да открие резултата в тази среща. Къде ли не е играл? От ЦСКА, Левски, Славия, във Франция, в Германия, в Италия. Да не изборявам, много богата визитка. Първа точка в днешния двубой. И тя е на сметката на Иван Тилев. Останалите за Микс с номер 3 Денис Василев, 23-ти вече ви казах Пламен Дончев, 32-ти Десислав Георгиев, с номер 12 Александър Йонов. Така и последния от тази стартова петица. Видим кой е. С номер 8, това е Иван Илиев. Само 19 години. Изтече времето за атака на състава на Микс. Не успяха да се организират. Под коша сега с номер 13 Асен Попов. Също юноша на Лукойл, 23 годишен. Не успяха да реализират. Да видим отговора сега на Микс. Дончев.
Лесно ще го запомните с тази прическа с номер 23. Много хубав пас на Пламен Дончев под коша и първи две точки за Микс. Дело на тежкия център Денис Василев. Черните повеждат в резултата. Опит за тройка, несполучлив за белите. Много Дончев подхваща поредна атака. Виждате, сега е Емил Йонов прав. Много далеч от истината тук обаче тройката, опита за тройка на Пламен Дончев. Пропуснаха играчите на Микс. И сега тройка, първа в този двобой за състава на Локомотив София. Много бързо обаче връщат две точки чрез Иван Илиев. На тройката бедело на Мартин Златков, ако не се лъжи, играч с номер 12. Съвсем малко не достигна тук пък на Асен Попов да реализира. Най-високия на терена, 210 см. Още две точки за Микс. 4-6. Равностойно започва този сблъсък. Въпреки че се по-напред в класирането, Локомотив София явно сигурно ще срещнат сериозен отпор. Тук бори се сам за при третия опит успя да реализира. Високия 210 см. Асен Попов на 23 години, също юноша на Лукойл. Ново равенство, 6-6 след 3 минути игра в арена Ботевград. Сбърка тук и възможно сега за Мишо Капитанов, оставен сам на тройката. Първи три точки и за Капитанов. 9-6 за Локомотив София и мисля, че тук ще бъде и първото прекъсване, взето от Емил Йонов за състава на Микс. Край на прекъсването, да видим има ли промени в състава на Микс след поисканото прекъсване от техния наставник Емил Йонов, който разполага с 10 играчи. Общо 9 са за Локомотив София. По някой път и дългата резервна скамейка се оказва решаваш фактор при тези двобои. Пламен Дончев. Поредна атака за черните сега. Илиев. Спяха двете точки за състава на Микса. Дело на 88 номер Данил Милев, а не на Денис Василев. По един пропуски на двата отбора. Златков към Дончев отново. Отново Златков. Опит за стрелба от трите точки. Иван Тилев спечели борбата под коша. Макар и паднал, успя да запази владението. Тилев, отлично изпълнение. Нова тройка, втора поредна за Локомотив София след тази на Капитанов. Сега Иван Тилев се разписа. 12-6 за Локомотив. Милев хитро за гърба подаване. Очакваше го обаче там Иван Тилев.
5 секунди до края на атаката. Самостоятелен пробив на Дончев. Не успя да го завърши както трябва. Мишо Капитанов сега много хитър пас. Под коша. Забави се обаче там. Неговия съотборник. Възможност сега за контратака. Дончев този път се реваншира. Първи две точки за него. 12 на 8. С номер 17 виждаме и украинското крило на Локомотив София, Виталий Тълчоров. Смяна в състава на Микс. С номер 55 влиза Радослав Боюклиев. Не можах да видя кой напусна. Боюклиев обаче трябва да свали на номер 8 Иван Илиев. Явно гривната трябва да махне по правилник. Не знам защо не го е направил предварително, но... Подновена е играта. Точно 5 минути до края на тази първа част. Може сега да отбележи и да изпълни след това един наказателен удар, но в крайна сметка ще се опита да го направи от наказателната линия. Играч с номер 12, Александър Йонов. Той е роден в Кипър, на 28 години, играл и за Балкан. Също има и опитни играчи и по-млади в състава на Микс. Докато за Лок София Тилев на 41 и Мишо Капитанов на 42 години. Така вдигат малко възрастовата граница. Другите са доста млади състезатели. И Колев също е опитен. 32 години. Точен е при опита си Александър Йонов. Такова ще е гард на Микс. 12 на 9. И при втория си опит 12 на 10. Отказа се от смяната Емил Йонов. Видях, че е готов да влезе Матей Митев с номер 21, но може би по-късно. Пресират сега играчите в черно. Мишо Капитанов. Нарушение е извършено срещу него от... Именно от Йонов, който ще напусне сега. С номер 32 виждаме и крилото играло в Ямбол Дислав Георгиев за състава на Микс. Появи се в игра Матей Митев. Отбеляза кош и сега ще изпълни един наказателен удар. Асен Попов. 14 на 10. Ще има възможност да обележи 15-та точка. Ако се концентрира. Още промени с номер 11 за Микс. Виждаме сега Валентина Накиев. Само на 19 години. Шаналевски. И 15-та точка за Асен Попов. За Локомотив София. Пета за Асен Попов. Дончев добре пробива там, сам под коша. Нарушение на правилата няма, според съдиите. Пропусна играча с номер 23. Продължава с пресата Микс. Иван Тилев към Мишо Капитанов. Двамата най-опитни в състава на Локомотив София. Ново Мишо Капитанов върна сега към своя съотборник, който бележи 17 на 10 за Локомотив. 4 минути до края на тази първа четвърт. Разликата бе само 2 точки, но видяхте колко бързо железничарите успяха да дръпат напред. Дончев връща един кош сега, 17 на 12.
сега нещо интересно. И двама от спортивни, които добори, си връзват кецовете в този момент, маратонките по-точно. Тилев оставя сам на тройката. Не успява да се възползва. Ще седне сега да почине малко Иван Тилев. На негово място с номер 77 Радослав Колев. Продукт на школата на Видин. 32 години, също много опитен. С номер 4 Диана Брашев завъртя цялата си резервна скамейка Емил Йонов. От Ямбол е Диана Брашев, плеймейкър на 27 години. Златна възраст. Именно той сега е с топката. Опитва да намери точната петица на наставникът на червено-черните. Отново Брашев. Хитър пас към Милев. Е точна стрелба, но успяха да се спечелят битката там. Анакиев. Сега и Боюклиев. 3 секунди, 2 до края, трябва да стрелят. Направи го с сирената, но бе принуден и нямаше полутовка за тази стрелба. Опитват да затрудняват изнасянето на топката. Играчите в черно. Малко не му стига на Радослав Колев да отбележи първият си кош за двубоя. Смяна се подготви сега в състава на Локомотив София. Атанас Даракчиев с номер 10. На 36 години, също много опитен. И Мартин Златков с номер 12. Ще изпълни два наказателни удара. Радослав Колев има възможност още да дръпне отбора на Локомотив пред микс. Ето почивка сега и за Мишо Капитанов. Не сполучи и при двата си опита. Непроменен остава резултата. 2 минути и половина до края на тази първа част между Локомотив София и Микс. Третия двубой от днешната баскетболна програма на BUMB Sport TV. Зона Запад, А група, Българска баскетболна лига. От арена Ботевград отлично сега обаче пресече това подаване и с лекота ще го завърши. Мартин Златков, 22 годишен, 201 см, 19 на 12 за Локомотив София. Така явно железничарите ще се отеглят така, за кратък отдих с добра преднина. Отново не успяха да организират добре атаката си играчите на Микс и грешка. Тук бе оставен сам Даниел Запрянов, успяха обаче да се ориентира в защита. Червено-черните и отнеха топката. Добър заслон и нарушение срещу тежкия център Данил Милев, който и капитан на отбора на Микс. Сега още един станах впечатление, че с два тежки центъра ще играят Микс. Напуска обаче Милев на възможно за изява на бивши играч на Хебър Денис Василев. Също доста масивен. С номер 3. Бойклиев. Забави се. Последна секунда на атаката. Трябва да стрелят. Закъсняха играчите в черно. Обяснява сега на своите съборници, че не е чул Бойклиев подвикванията от скамейката, че времето за атака свършва, би трябвало да се ориентира малко по-добре. Много хубав индивидуален пробив
на Мартин Златков. 20 на 12 и ще изпълни един наказателен удар. Малко повече от минута до края на тази четвъртина. Бележи 22 на 12, 10 точки предина вече за Локомотив София. Става сериозно. Изоставането на Микс. Много е прав Емил Йонов. Спечелиха борбата железничарите. Възможно сега добро пресичане тук направи Диана Брашев. Виждам, че след като отбеляза коша, Мартин Златков явно получава медицинска помощ. Нещо на ръката, наколкото видях. Много хубав опит сега за кука на Радослав Колев. Не се получи тук. 40 секунди до края на първата част. 14 на разположение за атаката на Микс. Добре е изверен под коша и успя да реализира. Първи точки за Валентин Анакиев. Само на 19 години. 22 на 14. Много хубав пробив отново и завършил с попадение за железничарите. 24 на 14. Този път номер 17 го отбеляза украинецът Виталий Темчаров. Вижте сега и Емил Йонов привиква при себе си такуващия гард Матей Митев за нови указания. Видим сега Денис Василев. Не успя да се разпише. 24 на 16. Последни секунди на тази четвъртина. Ще има ли възможност за стрелба? Къса се оказа тя от тройката, така че глътка въздух и за двата отбора. При резултат Локомотив 24, Мик 16. Начало на втората част между отборите на Локомотив София и Микс. 24 на 16 за железничарите, които са в бели екипи днес. След по-добра игра в средата на четвъртината. Сега е възможност да видим първо стартовите петици, дали има промяна. Иван Тилев е седнал на пейката. Мишо Капитанов също остава там. Двамата най-опитни за Локомотив. Опит сега и на Радослав Колев да отбележи. Не успя. Отпуснал очертанията на терена Атанас Дракчиев. За Микс номер 11 виждаме Валентин Анакиев. С 55-ти е Бойклиев, 4-ти Диана Брашев, 21-ти Матей Митев и с номер 3 Денис Василев. Асен Попов за Микс печели. Напълно логично, тъй като е най-високия на площадката. 210 см.
Останалите са Даракчиев с 10. Виталий Телчаров с номер 17. И 77 Радослав Колев. И избора на Христо Георов. Още една точка за състава на Локомотив. 25 на 16. Не успя при втория си опит. Запрянов. Дончев за микс. Видим дали железничарите ще успеят да увеличат предината си или пък микс сега се връща с тази тройка. 25 на 19. Много добро попадение на Пламен Дончев. Ще даде ли импулс на неговите съотборници. Нарушение на Боюклиев срещу Даниел Запрянов. Попов спечели. Той се ориентира най-добре към тази топка. Колев тръгва сам. Доста директно. Нарушение на Денис Василев. Виждам, че е готов. Отново се появи Иван Тилев. Най-колоритният играч на мястото на Асен Попов. Точен е Радослав Колев. Но втория не успя. Тилев обаче взе борбата и нови две точки. 28 на 19 за Локомотив. Бързо бе компенсирана тази тройка от железничарите. Много Дончев. Имат ръстово превъзходство и то стабилно. Железничарите пас към Василев. Или не очакваше, не се разбраха двамата с Дончев. Именно затова дори вътре вече е влязъл на игрището Емил Йонов. Сега приканва неговите момчета да пресират съперника още от неговата половина. Това и прави Дончев сега. Също Виталий Телчаров няма нарушение. Отново украинеца. Дали ще стреля. 5 секунди до края на атаката на Локомотив. Изверен сам Тилев. Без проблеми бележи. 7 точки за Иван Тилев. 30 на 19. Увеличава предината си тима Локомотив София. Сега къса се оказва тази тройка. Той е с опита на Матей Митев. Не успя да стигне топката до Тилев. Ще успее ли обаче да я стигне сега играчът на микс? 3 на 1. Дончев бележи. 30 на 21. Добра контра тук на микс. Надиграват се тук 1 на 1. Нарушението е на Митев. Срещу Атанас Даракчиев. Явно ще седне на пейката играча с номер 21. Точно така е заменен от Иван Илиев, само на 19 години. В игра влиза и Александър Йонов с номер 12, на мястото на Боюклиев. Смяна и в Локомотив. Напуснаха Даракчиев и Запрянов. Много ще се пораздвижи Мишо Капитанов. Неточен негов пас сега и отново възможност за микс. 3 на 1. И отново Дончев завършва. Силна втора четвърт за Дончев. 30 на 23.
Ново лично нарушение. Асен Попов ще замени Радослав Колев и сега още по-голямо става ръстовото превъзходство за Локомотив София. Точен е първият наказателен удар. 31-23 за железничарите. Втория също. 9 точки преднина. След двете попадения на Мартин Златков. Много Дончев. Този път не рискува да продължи сам. Много добра тройка. Сега обаче трябва да отбележим на Александър Йонов. 32-26. Мишо Капитанов опитва се там да бъде и е затруднен. Не само се опитва от Иван Илиев. Никакъв проблем за Мишо Капитанов да бележи от тази позиция. 34-26. Явно трябва да затегнат малко играчи си в защита на играчите на Микс. Но втора тройка се опита да наниже Александър Йонов. Този път не му се получи. Пресечено подаване от Дончев, който е много активен в тези минути и бележи трети пореден кош. Много силна игра на Пламен Дончев. Такуващия гард на Микс. 28 години. 183 см. Нарушение сега срещу Капитанов, който обяснява на украинеца нещо и дали ще продължи да бележи ветерана и от линията за изпълнение на наказателни удари. Прави го. 35-та точка за Локомотив. Вече след поредните две на Капитанов и прекъсване за състава на Микс, поискано от наставника Емил Йонов. Край на прекъсването поискано от щаба на Микс. 5 минути до края на първото полувреме и на втората част. 12 точки, 12-12 равенство в тези първи 5 минути. Иначе 8 точки остава предината на Локомотив, извоювано още след първата четвъртина. Дончев най-резултатен с топката в момента за Микс с 10 точки. По 8 Тилев и Телчаров за Локомотив. 7 има Мишо Капитанов. Нарушение сега на играча с номер 11. Пет секунди до края на атаката на Микс. Трябва да стрелят вече.
с сирената с голяма доза шанс. Десислав Георгиев бележи първите си две точки. 36 на 30 и ще има възможност и да изпълни един наказателен удар. 21 годишното крило на Микс. Точен е. 5 точки само преднината на Локомотив остава. Добра техника тук. Виждате какво хубаво завъртане прави Виталий Телчаров. Самостоятелна атака и бележи 10-та точка за украинеца. Дончев нарушение срещу него. Продължава атаката на Микс. Успяват в последната секунда буквално да се организират за стрелба. Доста бавно се развиват поне действията им. На 2-3 пъти дори не успяха и да стрелят. Може би върху това трябва да поработят. Но най-добре си знае наставника Емил Йонов какви указания е дал. Мишо Капитанов сега срещу него Дончев. Затруднява го да организира. Телчаров. Не успяха тук да развият добре. Дончев бележи поредните си две точки. 12 са в неговия актив и 33 вече за Микс. Подхлъзна се там Касав Василев и буквално отвори коридор пред високия Асен Попов, който бележи нови две точки. 40 на 33 за Локомотив. Ще има смяна. Василев явно ще отстъпи мястото си на капитана Милев. Да видим тази атака обаче сега. Златков взе борбата. 7 точки е преднината на железничарите. 3 минути преди края на полувремето. Иван Тилев се появява и веднага бележи 43 на 33. 11 точки за звездата на Локомотив. Ето сега е смяната. Данил Милев на мястото на Денис Василев. Иван Илиев също ще влезе. А той остава в играта, тъй като за малко се насочи кампейката. Именно той стреля сега неточно. Бързо се върнаха този път играчите на Емил Йонов. Украинеца сега Телчаров. Освободи си място за стрелба, макар и паднал тук доста комична ситуация. Успява да седна на земята да хване топката. Милев и нови две точки. Този път в актива на Десислав Георгиев. 43 на 35. Прекъсване този път за Локомотив София.
край на прекъсването, поискано от щаба на железничарите. Уточняваме, че последния опит за тройка на Иван Тилев е стъпил на линията, така че две точки в негови актив. 42 на 35 за Локомотив. Капитанов сега, няма промени. Капитанов, Попов, Златков, Тилев и Виталий Телчуров, украинеца за Локомотив София. Златков към Мишо Капитанов, който виждате как се бори като лъв с далеч по-високите от него играчи на Микс. С номер 88 за тях е Милев, капитан на отбора. Останалите 23 Дончев, 8 Иван Илиев, 32 Георгиев. С номер 12 Александър Йонов. Тази фамилия, предполагам, би говори нещо, тъй като треньора е Емил Йонов. Сега именно Александър Йонов стреля, не успя да отбележи. Нарушение срещу украинеца, който видяхте каква атрактивна тройка отбеляза, но след съдийския сигнал. Още една смяна за Микс. Много чести смени прави Емил Йонов. Докато се сменят обаче, Виталий Телчуров бележи още една точка за Локомотив. 43 на 35. Пропусна обаче вторият. Той и Иван Тилев са най-резултатни. Телчуров е с 11, Тилев с 10 точки, а Дончев за Микс с 12 пункта. Капитанов към Тилев. Почти реши Иван Тилев. Стреля, малко не му достигна тук. Златков. Назад към украинецът Телчаров. Буквално с сирената пробва да стреля Златков, но бе затруднен. Сега привиква при себе си реферът, двамата капитани, Иван Тилев и Дани Милев, явно за успокои страстите, може би, не че има някакво напрежение на терена. Осем точки пред няма за Локомотив. Минута до края на това първо полувреме. Като резултатност не е най-висока. Да видим Дончев сега какво ще реши. Не успя пък, но топката отскочи точно при него. Йонов пробва тройка. Отново спечелена борба от Десислав Георгиев тук. 5 секунди до края на атаката. Пропуснаха и този шанс. Тук здраво си бяха вкопчили Мартин Златков и Дани Милев. Капитанов и той не е доволен от отсъждането. А да видим какво е то в крайна сметка. Иван Тилев отново е при в крайна сметка, съгласи се. На консенсус топката е за Микс. Интересен разговор тук говорят Йонови, Емил и Александър. 40 секунди до края. Пресечена топка, все пак стигна тя до Дончев. Тръгна на пробив, където е най-населено и въпреки това успя да отбележи 14-та си точка, 43 на 37. Тук нарушение. Опита се да блокира Иван Илиев, но закъсня с заставането.
Загуби сега битката с подкошието, далеч по-ниския от него Георгиев, високия Попов. И 16 секунди до края на полувремето и на атаката на Микс явно ще изчакат последните секунди да атакуват. При успех ще се доближат още повече до съперника. Дончев 3 секунди до края реши да предостъпи. И тройка, буквално с сирената на Матей Митев, първа за него. Ядосва се Мишо Капитанов, така при резултат 43-40 приключва втората част и първото полувреме на този двобой. Крека преднея за Локомотив София срещу Микс в арена Ботевград. След кратка пауза отново ще се върнем да проследим и останалата част на тази среща.